Белоснежко е най-добрият ми приятел. Ние двамата сме като братя. Израснахме заедно в морето. Затова ме наричат момчето Делфин. Искам да разбера истинското си име. Твоето призвание е да бъдеш пазителят на морето. Тази година Това, от което трябва да се страхуваме. Да се страхувам от това. се впуснете Надявам се, че ще го преоткриеш. невероятно пътешествие. Да тръгваме. Почти стигнахме. Виж! Не ме яш мен, я яш него. Той е Делфин по-вкусен е. Открийте тайните Откъде взе това? На майка ми е. на 7-те морета Татко! и любовта към семейството. Да намерим мама и да живеем заедно. Сега е мой ред. Твоят край настъпи. Атака! Идвам! Момчето Делфин 2. Пазителят на морето. Да видим дали мога да говоря с теб. Остров, остров! Да тръгваме! Ума ли си изгуби? От 29 май в кината. Разпространява Александра Филмс.